Добър вечер, уважаеми зрители. Днес ще говорим за противовъздушната система Ирис-Т, която ще пази българското небе в недалечно бъдеще. Проектът за инвестиционен разход беше прият от парламента на 8 август тази година, а министърът на отбраната Атанас Запрянов и германският му колега Борис Писториус подписаха програмно споразумение за покупка на системите Ирис-Т. Съгласно споразумението, България ще придобие 2 броя зенитно-ракетни комплекси с голям обсек на действие и 8 броя със среден обсек. Какви са параметрите на системите Ирис-Т? Това е темата на днешното предаване. А мой гост е полковникът от запаса Вилис Цуров, председател на Съюза на офицерите от резерва Атлантик. Здравейте, добре дошли. Добър вечер на вашите зрители, добър вечер на вас. И така ще говорим за системите ПВО, които ще пазят българското небе. Всъщност да. Това е една система, която влиза в програмата Европейски щит. Да. Може ли да кажем, защо всъщност е необходима смяна на ПВО системите в България? Ами влизайки в тази програма European Air Defense Shield, България, т.е. Европейски щит за ПВО, България трябва да изпълни определени изисквания и тя трябва да бъде унифицирана с съвместните системи в Европейския съюз и НАТО. Ние не делим Европейския съюз от НАТО, тъй като основната защита на Европейския съюз е НАТО. Добре, казвате... България да. На този етап не може да покрие критериите и изискванията, а се явява флангова държава за НАТО и за Европейския съюз. И на практика тя трябва да ускори модернизацията в тази област, за да постигне необходимите стандарти. Да не разчита само на съседи. А добре, с какво разполагаме в момента ние? Това са главно съветско въоръжение, С-300 и така нататък. Да, в момента разполагаме с съветските системи С-200, С-300, С-200 и С-300, както са да. Нашия стандарт. Системата С-200, това е една Вега, това е една много стара система. Аз се изучавах като курсант, някъде тогава може би и получена. Тогава се хвалихме, че тя е една от най-далекобойните ПВО системи, стига до 240 км, зависимост от терена. От 200. Но вероятността за поражение на въздушни цели в тази сфера на достиг е 0,2%. 0,2%. Т.е. не 2%, а 0,2%. Другата система, която е малко по-новата система С-300, тя тогава я отъждествяваха като равносилна на Пейтриата или аналог, но тя няма нищо общо с Пейтриата. Тя също е създадена през 80-те години, малко по-късно е получена въоръжение у нас. Тя е малко по-модерна, но като ефективност тя не е използвана много. Аз опитах да прочета малко информация в войните, където са използвали тази система. Нейната ефективност не е толкова голяма, а пък за на С-400 последния вариант се оказва, че има около 2 или 3 изтребителя свалени F-16 с тази система, един F-15. И то в сирийската война. Тоест имате предвид, че това са системи, които нямат ефективност? Това са системи на радио... Те не са на радиоелектрон... Тяхните радиоелектронни елементи са радиолампи. Това са бавни системи, аналогови системи. Устарели. Те имат няколко станции. Има станция за кръгов обзор, има станция за насочване на ракетите. Самите ракети са на друг принцип. Тяхното гориво е токсично. Е съвсем друга технология. Тя е отречена вече тази технология в НАТО. И при тях те обикновено са стационарни системи. При тях трудно става преместването на една такава система, тъй като те са доста автомобили, има тактикозарядни машини, има пускови установки, има станции за насочване, има агрегати за захранване на електричество и те при нас са позиционирани стационарно, още от доктрината на Варшавския договор за действия на юг и леко на запад. Нашия терен не позволява голяма възможност на тези системи. Това означава ли, че България в момента не е добре защитена като въздушно пространство? Като страна на НАТО, България не е добре защитена от въздуха и това е, има няколко особености за това. На първо място това е релефа на България, какъвто е. Значи много малко държави в света имат подобен релеф. На второ място това са системите, които използват. На трето място разположението на тези системи, където се използват. Има и други особености. Основните влитания при една евентуална агресия срещу НАТО би била от към море. Би била по ниските коридори, на малки височини. И това означава, че тези системи трябва да охраняват постъпите. А пък те са разположени за основни влитания от страна на НАТО към Варшавския договор някога. От Гърция, примерно. И много малко. Тогава имаше системи разположени в втора дивизия ПВО в България, които бяха от страна на Турция. Но среща с наши колеги израелци, които няколко пъти Сор Атланти ги покани в България, това са
хора, които са били в армията и които работят в индустриалния бизнес, като няколко компании, едната беше Israel Airspace Agency Industry. Значи, те бяха показали една карта, цифрова карта на България, на терена на България и вероятността как може да бъде атакувана страната ни отвън и как може да използваме тяхните системи за ПВО. Те са барак система, която оформя те наречени Iron Dome. Да, чисто израелско. Iron Dome, този железния купол, който нали, на практика го използват. Те не използват чужи системи в тяхния купол. Американците нямат ли участие там в не, този, в този купол нямат. Аз лично питах последния път преди мен се среща. Те казаха, че са пробвали с Iris XL или Iris SLM, нали, да пробват. Това е среден обсек системите. Това е среден обсек, да. Но на практика са отказали, тъй като при Израел има една особеност, че те трудно дават доверие на чужди системи. Те използват основно тяхни и ги проверяват веднага. И при тях за първи път видях на системата штампата или там надписа Combat Tested. Тоест, те взеха от украинците, при тях беше тествано по време на война, пък при израелците. И те дори тогава споменаха, че при украинските дрон системи, които са експортни вече, този надпис дига 7 пъти цената на изделието. И при Израел е горе-долу така. Те имат възможност за износ. Сега в момента при войната не знам до какво ниво, но също имаме сега една среща оговорена, ще им дали ще дойдат и как стане. Тоест, щом съответната система е проверена в бойни условия, да, това дига цената, така ли? Да, точно така, 7 пъти някъде. Това е по тяхна информация. Да, по тяхна информация, тъй като има много системи, които са произведени, но не са тествани. Значи, ние слушахме за Словакия, системите Patriot, които им бяха дадени да се ползват, нали, временно, които сега те ги купуват. Те не бяха тествани никога в такива действия, тъй като те са от Нидерландия, там няма такива полигони. Те практически не бяха използвани, само бяха обслужвани. Но са друго поколение. Те са предното поколение на Patriot. При Израел е много важно една система да е тествана, макар и в друга държава, да се види, защото при тях риска е много голям. Те залагат на много голяма рискова позиция по отношение на удари срещу тях. И за тях това е на първо ниво. Може би при тях ситуацията е друга. Аз дори ги попитах, те ви ми давате примери, филма, който те ни прожектираха, беше в тяхна територия. Там е равнинно еднообразни райони, еднообразни терени, еднообразни маркери върху планшетите на върху екраните на системите, но викам за България, както той каза, България терена много сложен. Разнообразен имате предвид. Да, при тях е еднообразен, при тях е еднообразен, при нас е разнообразен. И при вас, за да може, вика, да се изпълни задачата до някакъв процент, не на 100%, е необходими две от тяхните системи, барак се казва тяхната система. Да. Аз бях изненадан, когато нашето правителство писка вестника, защото ние не сме разискали този въпрос, ние не сме чули за някакъв търг, за някакви там информации предварителни, че са поели ангажимент да вземат системата Iris. Тя не Iris, а Iris, защото на немски се произнася фонетично. Iris SLM и SL Higgs или X и там. Тези системи теоретично и на практика са едни съвършени системи, поне така показват. Те не са ако трябва да ги сравняме с Patriot, има доста неща, които са различни, но тези системи се използват основно за по-малки обекти. Те са изнесени в Украина за тестване. Там са тествани. Са добри. Там са тествани в Украина. Там 100% попадания дават в Украина. В Украина аз четах в интернет информация, съм говорил така с колеги, които са били там. Те имат много голяма, висока степен на поразяване, но на много малък обсек. Значи при тях максималната среда за поразяване е около 40 км, защото те само тези са изнесени. SLM и SLS. А другите няма още. Другите не са произведени. Те другите SLX, те са планирани да бъдат произведени като аналог на първия вариант на Patriot. До 80 км. Първият вариант е до 68 км на Patriot. И реално, той Patriot е стара система. Patriot е замислен на 69-та година и първите изделия са произведени 72-73-та година. Но те се развиват, апдейтват и в момента Patriot работи с изкуствен интелект. Американците го доказаха в атаката от Иран с 300 ракети. Първата атака от Иран и Израел. Значи тази система в Украина е ползвана, но тя основно е ползват за летища, за много важни точки, които са разположени, тъй като тези системи нямат опцията да се употребяват срещу балистични ракети. Значи тази система може да действа само върху крилати ракети, дронове, самолети, вертолети, независимо от какъв тип.
без стелт, но общо взето тя не може да действа срещу балистични ракети. Балистични ракети, системите са много малко света, които действат. Една от тях е Patriot, една от тях е Barak, системата, която е в Израел. Други, аз не съм чувал, поне в James Defense Week ли няма написано подобна информация. Тъй като това все пак секретни такива информации, говорят, че има трета система някаква в Китай, но няма данни. Добре, а все пак ние говорим, че България ще придобие колко 8 ли казахме броя? Ми плана е за 8 от средните да покрие, и 2 за... Да покрие територията на страната. Всичко зависи от тактическо разположение на системите, но това няма да покрие територията на страната. Да не се заблуждаваме. България, долната граница на прихват на всяка една система, която би дошла, няма да падне под 1000 метра. Или около 800 метра. Това е връзка с терена и с дифракциите, които се появяват от особеността на терена и на състава на терена. Дали е горист, дали е равнинен, дали е морски, дали е воден. Добре, това вероятно е така, но все пак ние влизаме в една колаборация с още 14 държави в тази система щит на европейски да, щит. Да, значи тук... Което има... означава, че... Да, разбирам въпроса. Тук в случая се изхожда от три неща. Първото нещо е, че всяка една система, която се взема за съвместна отбрана в Европейския съюз и в НАТО, първият донор трябва да бъде страна от Европейския съюз и второ трябва да бъде съвместима с тези в НАТО. Нали, ние така подходихме на времето с няколко проекта. Българската армия така подходи. На второ място се гледа цената. Значи цената и качеството. Цената, която се предлага от ИРИС-Т, е три пъти по-ниска почти. Не, три пъти. То три пъти е по-ниска, значи, от цената на Patriot. 356 милиона лева за една четах, система. Да, четах информацията, която малко така ме озадачи, но сега като така помислих, може би, че с превръщане от евро в лева. Значи цената, която е на първата система, която нашите се предвили, това се предполага, че батарея, това са 356 милиона 184 хиляди 633 лева. Значи аз, доколкото съм събирал информации, въоръжените системи никога не завършват на по-малко от 3 нули, като цена. Сега в случая има някаква транзакция между евро, може би и лев, и затова се е получила към 182 милиона, мисля, че е евро. Евро, да. Но тази система, компоновката на тази система, ако системата се смята батарея основното, както е в НАТО, това са 4 пускови установки на станция за насочване, откриване и насочване. Батареите на тази система са от 4 до 6 пускови установки с по 4 ракети, като комплекта на всяка пускова установка е около 16 ракети. Не около, 16 ракети. Тоест, залпа може да се изчисли някакви 170 и колко ракети се падат, общо количество на една батарея. Не предполагам, че вземем цялото количество ракети, но при тази система има една особеност при използването. Когато, примерно, се стрелят срещу крилати ракети, нали, това съм го слушал от колеги в Украина, които са били колеги, които са правили демонстрационни опити на тренажор, нали, те имат такива специални тренажори за ПВО на Запад. Когато, значи, пристигане целта на разстояние 20 км от системата, тогава тя запуска. И някъде 12 км трябва да порази целта. Поразяването целта става на база на брой ракети и вероятно за попадение. Всяка ракета открива ракета, но тя не открива, могат да открият и най-същата ракета, ако не е взривена. И така по този начин се постига някаква ефективност. Максималният пуск с 16 ракети. При тази система пуска на ракетите е на пускова установка. 4 ракети за 12. По 4 ракети не пускат. Не се пуска. Нали? Така са прочел поне в информацията в James Defense Weekly. Хубавото на тази система е, че тя може след всеки пуск да се премества бързо, тъй като са мобилна, те са от 5 до 7 превозни средства. Ние ги виждаме на екрана. Да, това са установките. Установката, те са 4 до 6 установки, една станция за насочване, която е комбинирана. Станция за обзор и за насочване. Теста, който е правен обаче на тези системи, е само в равнинен терен. Аз не съм убеден, че в един пресечен терен тази система ще има същата ефективност, тъй като тя при максималната лекобонус не е 40 км, но вероятността за поразение е малка на 40 км, а вероятността близка до 99% и 9 е от порядъка от 20 до 12 км. Поне така пише в пресата, което, нали, общо взето явна дама. И тази система, това е плюс. Но при действие от страна на балистични ракети, сега не знам публика доколко е запозната, една балистична ракета, тя има траектория, която лети в атмосферата, когато изстрелват, след това лети извън атмосферата на много голяма височина, може до 80 км, в зависимост от целта и разстоянието, и след това попада пак в атмосферата на някакви си 15-20 км от целта, обаче се движи вертикално долу с голяма скорост. И при тази реакция трябва да има самата станция за откриване и насочване, трябва да има
реакция да може да изстреля ракета, когато тази ракета попадне в атмосферата, защото тези не могат да стрелят извън атмосферата. И по този начин времето е много малко и тези не са способни да унищожат. Затова те ги приемат, че те не унищожат балистични ракети. То подава причина в Украина всичките поражения, които са от балистични ракети. Да, израелците бяха показали една статистика. От свалените балистични ракети с Patriot някакъв процент е около 3. Дори с Петрията мога да ги... Да, дори с Петрията. Петрията също. А пък в Израел, при тяхната система за унищожение, тя е съвсем наличен принцип. При тях първо действа изкуствен интелект, който подбира изключително много варианти. Второ, говорим това за човешки, нали, да. Човешки оператор, човек-оператор. И другото, което Израел имат способността с пътници да следят за изстрелване на балистична ракета и да вземат решение още когато ракета е в извън атмосферата. Тоест, сега, когато отделно стреляха за балистични ракети, те така знаеха. Са ги открили. Те знаеха, че ще има удар. Те знаеха... Първо разнователно знаеха, да, второ знаеха припуска, когато е пристигнал. И затова ги прихванаха. Да, и заради това и системата, когато е изкуствен интелект, тя прави анализ, когато ракетата пада в зона, където не е населена, тя ни е, изобщо ни е преследва. Тя ракета се взривява сама. Нали, те преценяват горе-долу в какъв обсек може да гръмне при обикновено средство за поразяване. Но при ядрено, не знам, вече там вече трябва да са сигурно други действия. Да. Добре, да, разбирам всички тези аргументи, които излагате, но все пак, бидейки част от една обща система, да, европейска, щит, предполагам, че тези неща са обмислени и взети се предвид. Да, тези неща са взети предвид. Аз казах, три неща са. Гледат първото нещо, което е избора на фирма. Второто е избора на цена. Значи цената на Patriot е една батарея около 1 милиард долара. Значи, вие представете... тук за всички дозвам, тук за всички милиард и 400, да, мисля, милиона беше общата сделка. Но ние тук залагаме пак, дето казват, нали, това е малко като вреда на неформалното изяснение на хартия. Значи, да, ние трябва да знаем, че системата AIRIS-T SLX, тя не е започната да се произвежда. Тя е започна да се произвежда края на 25-та година. И нейните първи системи биха излязли някъде около 30-31 година. При нас договор е 32-а година да ги добие. То така е заложено в договора. Да, в договора. Докато другата система в момента е на пробна експлоатация и тя може да бъде внесена примерно до 2-3 години. Тук в договора е 39 месеца написано. Предполага се 3 години и половина. Да. Вероятно ще бъде внесено, тъй като първите изделия, пробните, са в Украина. И тук зависи вече поръчките и германската страна, тя са deal defense, тя за какво, в какъв обзор могат да ги произведат, защото и там, нали, има някакви рестрикции, тъй като много от елементи на ИРИС, те са израелски. Да. Значи, трябва да знаем, че основните въоръжения на точните системи в авиацията и в ПВО войските и в ракетните системи, основните компоненти, които оказват влияние на изкуствения интелект на насочване, това са израелски компоненти. Да, впрочем, когато говорим за този щит, се оказва, че има държави, които не са се включили в него. Защото те, включат, защото, те имат така ПВО-то, тяхното ПВО с други системи. Да. Примерно Италия, Франция, доколкото знам, също има резерви към тази програма. Ами те, във всички случаи тази програма ще бъде заложена по някакъв начин за тях, но има много държави, които са купили други системи. Именно, това казвам, като Румъния. Да. Румъния е купила 4 комплекса Patriot, като идеята е била за 7 и в същото време те подаряват един на Украина. Значи при тях... те залагат на по-сигурното, тъй като Patriot има... Patriot също трябва, като вземе една система, нали, като анализираме цялостно, тя не може да покрие всички критерии. Но трябва да покрие основните критерии на съвременната война. В смисъл, в момента какво се прави. Оказва се, че руската система C400 не може да покрие антидрон критериите. И тя унищожава основно с дрона. Тя няма как да се самозащитава. Много от системите за ПВО не могат да самозащитават. Patriot-а, за разлика от другите, може да самозащитава цената с много висока цена. Тъй като ракети на Patriot, те са... Patriot също е 4 ракети, една пускова основка, и те са от 4 до 7 пускови основки с една станция. Защото тя станцията задава обема на пусковите установки. Радиолокационната станция. Тя се води, тя е комбинирана станция за насочване. Тя е радиолокационна и за насочване. Нали, те вече, руските с две станции. Специална техника. Да, руските с две станции, но да, тези са направени така, защото те са повече мобилни. И за мобилността искам да кажа нещо след малко. Но в тези... Но Patriot-а стреля с една ракета по една цел.
и при тях няма такъв групов залпов огън, винаги има резервна ракета и реално тя, ракетата при Patriot е с вероятност 0,95 и нагоре, 0,97. Значи предполага се, че тя това е за средната вероятност. Значи за самолета е по-висока, за дрона е най-ниска, но пак е висока, а пък за кривата ракета е междинна. Дори някога кривата ракета може да надмине и самолет, защото тя се движи с по-малка скорост. Но пък е на малка височина. И при Patriot-а станцията, откривайки цел, тя го открива много по-голяма далечина. Тя има възможност да прави три пуска по една цел, ако се движи с равномерна скорост 900 км в час. Примерно. Нали, някакъв транспортен, някакъв самолет, който върви... смисъл, штурмовата авиация е в този диапазон на скорост. Те не са свръхзвукови. И тогава при тях се задава автоматично, компютъра сработва и задава втора ракета, трета ракета и тя има възможност три ракети да изстреля, докато целта стигне, примерно, до самия Patriot или пък някъде наблизо. А пък с три ракети, вероятността за поражение 100% гарантирана. Но те това при тях е интересно, че понеже е много скъпа ракетата, при тях се залага на висока прецизност. И ако примерно една така ракета се изстреля срещу дрон, примерно Шахет, или както там го казват, ефекта няма да е положителен. Тъй като дрона е да, хилядократно по-ефтин. Но зависи къде отива дрона. Ако да. Дрона отива в станцията или в пусковата установка, трябва се заслужава. Да се да. Значи всичко се... И това затова залагат американците, изкуствен интелект, той да прецени къде пада ракета, къде отива дрона. И тогава вече се запуска системата. Нали, това е много интересна тема за изкуствен интелект. Нашата организация на последно време следва тази тема. Тъй като вече има F-16 изкуствен интелект и ние само етапяхме да вкарат при нас тези самолети, защото те са на база Блок 70. И тогава, когато... когато са го демонстрирали, този самолет изпълнява абсолютно всички фигури. Срещу него е въздействано на тренажор с ракети, с самолет, с други се оказа, че на практика трудно, дори не е поразяване. Те не са го поразили на практика. Нали, аз гледах една подобна презентация преди. След това дадаха презентация с летец в кабината, който нищо не прави и изкуствен интелект прави самолет. Не се докаже ефективността. Както при колите, очевидно ще стане при самолетите. Да, най-вероятно да. Но там са три степени на свобода, не като при колите две. Добре, ами, при това положение в България казваме в момента най-добре защитена от въздуха. Все пак, да, но ние сме член на НАТО, пък от друга страна. На каква защита можем да разчитаме? На каква помощ можем да разчитаме при евентуална ситуация? Предполагам, че те, наши специалисти, са направили изчисления. Да. Значи, всичко зависи как ще определим вероятния враг и откъде ще влети. За нас вратата на влитане това е Черноморския регион. Черноморския регион е равен регион. Като флагова държава. Да, и като флагова. И по този начин, зависимо от тактическо разположение на тези системи, те биха свършили добра работа, Биха, тъй като към Черноморския регион, към Черно море, понеже е равно, те ще използват своята максимална далекобойност. Тоест, и максимална ефективност. Да. Ако преди да навлезе в територия, НАТО дадена ракета или самолет. Но, ако примерно те се започнат да се разполагат на база на съответните влияния, примерно около Айца, около София, около там Боровец, да речем, или някоя друга точка, тогава тяхната ефективност значително ще намалее. Тъй като най-голяма ефективност тези системи ще имат в Тракийската низина и в района на Черно. Равнинен район. Да. Тъй като при тях силата е тази. Ние трябва да помислим за комбинирана ракетна система, ПВО ракета, противовъздушна система, както румънците. Румънците, при тях също има планински район, релеф на Карпатите, но не е толкова изразен, както в България да е пресечен. Те преценяват, че с Patriot-а могат да покрият по-голяма зона от тяхната територия. Те също имат подобни системи, но на практика те залагат на стратегическата система, която е защита на страната. Тя при тях е Patriot. При гърците е подобно нещо. Турците започват да се отказват от С-400, тъй като видяха ефективността по време на война. Те закупиха, защото ги закупиха на много политическа цена, много ниска цена. Нали, там. И реално в държави като Германия тази система е ефтина, но тя не е основна в Германия. Германия Patriot е основна система. Значи в Полша също Patriot-а става основа. Това са дублиращи или спомагащи системи за покриване на зони в купола на Европейския съюз. Очевидно, Patriot са много скъпи, за да могат държавите да си ги позволят. Да, така е. И другото, което е производство на Patriot, е по-малко като количество, тъй като търсенето е много голямо. И реално, нали, при нас все пак е добро решение, тъй като все пак е нещо. Защото залагайки една така система, при нас проблема беше, че ние не се отказахме от нашите системи, още не сме се отказали.
тъй като от до година започва реимбърсването на подарените системи за Украина. И много от държавите тези системи ще им взеят безплатно. Той на нас, между другото, се говореше, че давайки оръжие на Украина, да, ще давайки, но оръжието, което ние го даваме, ние сме взели решение за ПВО системи от типа на преносимите и ракети с изтекъл срок, разваление и така. Значи тук говорим за големите пари, които биха дошли с нашите комплекси. Но тъй като тези комплекси поради една или друга причина останаха, в един момент ще стане така, че ние това трябва да го платим сами. А другите комплекси може би няма да може да ги изнесем някъде за утилизация, защото те също, при тях те са също по линия на утилизацията, както авиационната техника. Определени държави могат да го правят при определени условия, но ние не можем да го правим на този етап. А сроковете на годност? Те сроковете на годност отдавна според мен са минали. Значи радиолампи, аз не знам някъде в Европейския съюз да има устройство на радиолампи. Камо ли военно. Но в случая те държат личен став най-малкото. И нали, ние, за да запазим част от личния став, който после може би ще бъде удобен за следващите поколения средства, макар че тези средства не са аналог на нашите средства. Те са мобилни средства. Те са по-скоро аналог на усата. Нали, такъв тип. Да. Другият въпрос е, че тези средства пък не могат да бъдат във войските. Тъй като те не са защитени средства. Те са, вижте камионите какви са големи, станциите са големи, трудно проходими са в планински район. Значи това наравно се движат, но те са с високи габарити и реално за пренасенето не е толкова елементарно. Няма да е елементарно за механик водач и за тях да се движат по планински пътища и по някакви коридори. Докато при усата, тя е бойна машина, при тях тя е предвидена за сухопътни войски, при нея ешелон, нали? Примерно, тя е друг тип. Но подобен на този, тъй като и тя има висока степен на поразение на малки разстояния. Добре, кои други държави в НАТО все още не са си модернизирали противовъздушните системи? Само ние ли сме, или има и други? Мисля, че няма други държави, които не са модернизирали. Нали, това е лично мое мнение, тъй като аз реално наблюдавам бившите социалистически държави. Нали, тъй като за другите ние не говорим. Те другите отдавна са се модернизирали по-добре от нас, независимо, че тяхните оръжия не са нови. Но, примерно, Полша модернизира своята армия. Унгария модернизира доста своята армия също. Словакия, Чехия отдавна, Словакия сега ще модернизира с парите от Европейския съюз. Румъния доста напред върви. Гърция и тя. Значи ние сме една от държавите. Словения нямаме информация много за Македония и за Албания, но те са нови държави в НАТО. Те при тях и те са вътрешни държави. Те при тях нещата вървят по-бавно. Докато България страшно много изостава по отношение на ПВО системите. Ние сега нямаме визия, може би имаме визия на хартия, как да охраняваме летище граф Игнатиево при пристигане на новите самолети. Трябва да има антидрон защита, трябва да има ПВО защита, трябва да има сухопътна отбрана, по друг начин защита, сухопътна охрана. Нали, това са неща. Това не е предвидено в Някъде сигурно е предвидено. То в договора не е предвидено. Предвидено само за радарите в договора, но примерно американците никога няма да си продадат и оставят техниката. На незащитено място. Не, на места, където не се използва по предназначение със съответните гаранции за охрана. Значи те факт за това говори, когато дойдоха нидерландците, те си дойдоха собствена охрана, тяхните самолети F-35. И даже имаше проблем тук с снимане на самолети, което бе забранено. Но въпросът е, че при тези изисквания американците биха оставили F-16 на графика. Иначе ще стоят в Авиано и ще чакат. Примерно, удобен случай да дойдат. Да не говорим за полосата, не говорим за съоръжения като букси, като полоса, като средства за ръководене и т.н. Ние говорим за основните системи. Това са навигацията, радарите, 3D радарите, говорим за антидрон защита, говорим за ПВО защита, говорим за евентуално прехвърляне на резервно летище, тъй като кое ще е резервно летище на граф Игнатиево? Мислено ли за това? Просто не е мислено. Ще вземем и някой пример, аерогара Пловдив и не. Но там трябва да има същите стандарти. Много хора в авиацията, аз дори съм малко така изненадан. Не е ли Крумово резервното летище на граф Игнатиево? Крумово е гражданското на авиацията. Крумово няма такова летище като граф Игнатиево, защото те са вертолети. Там бяха предислоцирани. Те ползваха пистата на аерогарата, която е цивилна писта. Но за МиГ-29 няма значение. Той МиГ-29 е друго поколение. Няма тези изисквания като F-16. Има много въпроси, които аз съм убеден, че това ще възникне. И те, отнасяйки с усмивка, може би към това интервю сега, разни колеги от ВВС, в един момент ще трябва да, ако останат да служат, сигурно ще дават и обяснение за това нещо. Тъй като
Нашата организация, колкото и да е неприятна за някои хора от ВВС като атлантици, защото те слагат атлантиците под общите знаменател, Сор Атлантик е една от най-експертните военни организации в България. Ние разполагаме с бивши министри на отбраната, много бивши заместник министри, бивши генерали, много авиатори има в нашата организация, включително които са правили концепции, експертизи, викани се за консултации. Значи, тук въпросът опира до цялостен подход, компрехенсив подход, нали, който да може да всичките стандарти, които са изисквани за една средно статистическа авиобаза в НАТО, не говорим за предния край на НАТО, да бъдат изпълнени, за да можем ние после да докажем, че всичко сме направили, въпреки всичко самолет се е развалил. И тогава американците ще кажат, да, наистина самолет се е развалил. Но те няма да допуснат, според мен, да самолетът бъде базиран на место, където няма да се стопанисва и веднага оправданията ще станат към политиците, веднага оправданията ще станат към някакви други преди тях, нали, което е типично за нашия стил на управление. Добре, благодаря ви за този коментар, но все пак да кажем, че това е пътя, нали? Това е пътя, това е пътя, да. Това е пътя, решението, хубаво или лошо, е взето, да. И то е плюс в сравнение с никакво решение. Разбира се, че плюс, още повече влизаме в една обща, да, европейска система. За съжаление, аз докато служих, много планове имаше направени, много реорганизации на хартия. Откакто съм се пенсионирал при 12-13 години, продължава да се работи на хартия, продължава да се омагьоса публика с някакви програми. Доста напреднахме в модернизацията. Не сме напреднали в модернизацията реално. Ние сме напреднали само на хартия. И винаги нещата се отлагат за 32-а година, аз се обиден след 2 години, може да стане 40-та година. Тук е нещата върват напред и аз не знам защо не се стабилизират нещата и се закове една дата, както при Полша стана. Дата, която армията трябва да бъде реорганизирана, тя направиха 207 000 армия, 4,5% брутен вътрешен продукт, 3-4 души за место в армията, независимо какво, вдигнаха заплатите, вдигнаха условията на труд, вдигнаха условията на социалните придобивки, вдигнаха много неща. При нас се прави опозицията, това. Не, при нас опозицията и управляващата партия бяха съгласни. При нас още не са спазили в закона изискването, че две средни работни заплати за първото, за второто тримесечие на предната година трябва да бъде най-ниската заплата за офицер. Това не е спазено. Е, говори се за някакви 30% на книга, ама от до година. Но дали до година ще стане 30%? Значи тук трябва да бъдат заложени здрави критерии, за да може младите хора, като иде в армията, както на времето нашите от ВВС бягаха в ръководители за въздушно движение в Балкан, с големите заплати, така да бъдат привличани в нашата армия. Защото той не може един войник с 1500 лева заплата, това е нищо за София, на практика. А пък да не говорим, че той храни семейство, жена, деца, так, няма квартира, няма нищо. Вдигнати така доста сериозно миналата година. 10%. Да. 10%. Значи, с нашата армия трябва да се спази закона за отбраната и въоръжените сили. Там е указано каква трябва да бъде заплата на военнослужащия. Нали, то не е сменено. И на база на средната работна заплата, нашия военслужащ трябва да взема неговата работна заплата. Това се отнася за всички, които са в военния сектор. Нали, отделно процента, който им се дава. И ние винаги сме апелирали към това, защото откакто са измислени финансовите подпомагания, нещата най-лесно се управляват. Другият въпрос е, че държавата ли има възможност, но държавата трябва да прецени кои възможности за нея са най-от полза. Да, това е стратегически ресурс. Стратегическа държавна задача е това. Ами аз благодаря за този анализ. Наистина това е стремежа на всички да получават военните много високи заплати, но както казахте и вие, възможностите наистина зависят от държавата и всеки иска повече в държавата. Но приоритетите при време на две войни около нас трябва да са засилени към наша национална отбрана. Това е моето мнение. Добре, факт. Добре, благодаря ви още за този анализ. Благодаря на вас и на вашите зрители. Всичко добро ви желая. Приятна вечер на вас. Така завършваме днес, уважаеми зрители. Можете да ни гледате на нашия сайт armymedia.bg, видеоплатформите и социалните мрежи. Приятна вечер.